Здравейте, приятели! Днес ще направим предизвикателство с бебешко пюре. Моето е от банан, нейното е моето е с кайсия и моркови. Това ще е вкусно и ще използваме студен чай, моето е от лимон, защото за първи път го опитваме и да, ми се знае. Да, така. Сега ще го отворим. Нека да ги отворим. Малко трудно се отварят. Добре, сега. Хора, много трудно се отварят това нещо. Хора, не може да ги отворя. Добре. Айде! Така, твоето вики с голяма мъка. Така, моето върши много хубаво с твоето. Така. Върши много хубаво така. И сега ще пробваме няколко лъжици, например 2 и после почваме да ги въртим. Аз въртя за нея, тя за мене и който си дай. И тя за 3 лъжици от нея. Ти си първо. Много е вкусно. Страх. Да, добро е. Така, сега. Сестра ми върти за мене. Така, сестра ми върти за мене, аз не трябва да виждам, тя трябва да ме зависи с тази кърпа, за да може да не виждам. И който си хвана, трябва да изям 3 лъжици от него. Така. Върти ги първо, аз се затворя очите. Закри се с кърпата. Айде. Без да гледаш. Така. Да път се бъде. Ето трябва да. Това? Да. Това ли? Не! Не искам размяна правя. Не! Какво ти се падне? Хубаво. Добре. Пробвам от нейното. И тя някакво. Айде! Айде, ти се върти за мен. Така. Малко странно ги въртя. Така. Дай си ръката. Така. Вземи го. Това ли? Да! Бада, ще пробвам хора. Много е вкусно. Това не е много вкусно. Ние взехме различно, тъй като имаше и по-вкусно. Ще пробвам бананче. Много е вкусно. До сега не съм питала бебешко пюре. Банана е доста вкусен. Така. И сега, преди ги опитахме вече няколко пъти, ще... Това беше от нас. Не, как това ще било от нас. Сега ще ги въртим пак, обаче този път не трябва да ги ядем. Този път трябва да ги познаем. Който не ги знае, ще пие вино. Така. Така се договаряме и ще пием ракия. Да, ракия ще пие. Ракия, сега ще доноса. Така. Сипа. Много бе. Много сипала. Тъй, в такива чаши сипа. Ракията. И сега ще да пием. Така, сега, тя взема нейто пюре, аз моето. Го правиш, бе? Не така, върти ги, който не познае. Бото трябва да се опита няколко лъжици. Добре, аз върта за теб.
Добре, давай Аз сега. ще насоча. Добре. Това ли? Да. Това е праскове моркови. Не. Банан. Айде, вот. Може не искам. Вчера си би си сипал повече работа. Благодаря. Трябва. Ще си дезинфекцира малко гърлото. Без съм да се отворим в деня чай, да се отворим в деня чай. Ето започва да пия. Отвори ми го. Ето. Ще пи студен чай от лимон, защото е гадно. Мари! Само една глътка, бе. Ужас. Еми гадно тук си е така. Сега аз върти за мене. Да. Добре, аз камо си затворя очите. Ма ти ще, абе, с кърпата. Това е Айде. много якос. Чакай се. Айде, давай. Да си се ръка. Това е банан. Да. Добре, Сега пак. Айде, дай. сега съм... Въртиш за мен. Добре, аз го познах. Така. Какви са. Готово ли бе? Не. Добре, вече е готово. Давай. Абе. Това Да. е моркови и праско. Не. Пак ли бе? Добре. Добре, айде, аз сега нарочно няма да познаеш, защото и аз трябва да пия. Ох, аз ще пия. Защото трябва да Това пия. е банан. Абе, чакай бе. Кучка да пипаш. Айде, няма да пиеш. Не писа. За всеки случай да се пи. И давай, колко пъти трябва да го правя? То се прави един път. Това няма. Всеки случай. Добре, айде. Айде. На здраве. Не бе. Само някои са напишели тя. Аз се рот. Дай ми студения чай. Аз съм пила ракета. Дай ми студения чай. Това ще ти дам, аз ще държа телефона. Така. Ето. Ето нейният от магуя да дам. Да пия ръка. Аз няма да пия студен чай, защото аз и друг път съм опитвала растия. Ето. Не е толкова сладко. Пия. Добре, айде върти ги за мене. Хора, не ви препоръчвам да пиете ракия. Аре бе! Гадно е. Затваряй си очите, какво гледаш? Затваряй си. Ирен! Което съм видяла. Да, бе. Не искам. Това е банан. Да. Добре, айде, аз пия също. Добре. Айде. И приключваме. Да. И пак опитвам, и пак си ядем. Не, просто приключваме играта и спираме клипчето. Да. Нига. Давай ти пиш по малки глътки. И цялата часа да изпия. Добре, хора, това беше Това беше от нас. Надяваме се нашето клипче да ви е харесало. Ако е така, дайте тъпчет нагоре или палеца горе и се ударите за каналът ми. Това клипче решихме да го направим, тъй като аз видях едни други деца да правят такова клипче. И да. И чао от нас.